Заповядайте да ви покажем заведението Пура Браса на български собственик с български директор и готвач. Една много интересна концепция за любителите на барбекюто и на каталунската кухня. Залата с кухнята, където се приготвят ястията пред самите клиенти. Доста е голяма и много приятна, в дървени орнаменти. Да ви запозная с Добчо и Неделчо. Добчо е от Варна, нали? От Варна, да. И аз съм от Варна. Представи се, намираме се в Пура Браса. Добчо е директор, а главният готвач е той. Кажи ми за заведението. Знам, че преди беше Хепи. Да. Сега, кое се промени? Само името или като цяло? Ами ние като цяло сменихме, значи като Пура Браса работим може би вече 2 години. Променихме изцяло интериора на заведението, малко се нагласихме към вкуса на каталунския клиент, така да не губим каталунското в заведението. Сложихме повече плата ястия от Каталуния, така че да спечелим както туристи, които идват тук да пробват каталунска кухня, така и да не се отдалечаваме от каталунския клиент, които искат да запазят да си ядат своите ястия. Заведението работи всеки ден, от колко до колко? Заведението работи от 8 сутринта с закуски до към 12. След 12 до към 4:30 има меню на деня на долния етаж, който е 9,50, като 4 първи, 4 втори, плюс десерт, плюс напитка, чаша вино или пида. Персонала има ли българи? Имаме... Или повече са... Главният готвач е българин. Имаме една сервиторка, двама сервитора българи. Има 5-6 човека, може би 20% от заведението. Може ли да ти ни кажеш малко повече? Испанска, разбрахме, че е каталунска. Да, на каталунската кухня. Работим основно с Оскар, барбекю. Което е на дървени въглища. Дървени въглища. Екологични, чисти. 90% от картата не е направена на барбекю. Нали? Да, имаме някакви ястия, които са авторски, като миди на барбекю, стек тартар на барбекю. Това е една специалистка стек тартар, както казва той. Стек тартар на сурово месо. Сурово месо на барбекю, но топло отвътре и отвънка запечено. Много интересно, да. Ще е много вкусно. Някакви български специалитети все пак предлагат ли? Ако някой така домачне за българската? Да, разбира се, кебабчета, кефтета, може да направим някаква шопска салатка. Салатка, някаква шопска. Почти всеки ден. Който иска българско, центъра на Барселона, на Рамбла Каталуния номер 13. Тук може да ви приятел. Между другото, на долния етаж, самия долен етаж на заведението може да се запази само като самостоятелен, защото има отделна рожден дни, нещо в къщенета. Ще го видите, там ще ви го покажем. В нашия сайт има и в страницата има снимки на долния етаж. Добре, ще оставим и сайта. Много ви благодаря и се радваме, че има българско участие в такъв хубав ресторант в центъра на Барселона. Сега отиваме на долния етаж, където се правят менюта и може да се превърне в частна зала за фиести.